10 май. Вземете инициативата. Прибавете на вярата си добродетел. Снабдете вярата си с решителност. 2 Петрово 1 глава 5 стих. Прибавете означава, че има нещо, което трябва да направим. Има опасност да забравим, че не можем да свършим онова, което Бог върши, и че Бог няма да свърши това, което ние трябва да направим. Не можем нито да се спасим, нито да се осветим. Това е работа на Бога. Той обаче няма да оформи добри навици в нас. Няма да ни даде характер, няма да ни промени така, че да ходим в правия път. Необходимо е да свършим всичко това сами. Трябва да изработим спасението, което Бог е дал. Прибавете означава да си създадем навика да вършим неща и в началните етапи е трудно. Да вземем инициативата означава да сложим начало, да се обучим, да ходим в правия път. Пазете се от склонността да питате кой е пътят, след като знаете прекрасно кой е той. Вземете инициативата, не се колебайте и направете първата стъпка. Бъдете непоколебими. Когато Бог говори, веднага изпълнете с вяра това, което ви каже, и никога не преразглеждайте решенията си. Ако се колебаете, когато Бог ви каже да направите нещо, поставяте в опасност благодата, която се намирате. Вземете инициативата, поемете я сами, направете стъпката с волята си сега. Вземете мерки, за да не се върнете назад. Изгорете мостовете за себе си. Ще напиша това писмо. Ще изплатя дълга. Направете нещата неизбежни. Необходимо е да се научите да се вслушвате в Божия глас за всичко, да търсите Божията воля. Ако се обръщаме инстинктивно към Бога, когато настъпи криза, разбираме, че просто сме си създали такива навици. Необходимо е да сме инициативни там, където сме, а не където не сме.